Здравейте, започва Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Отношенията на Европейския съюз с Турция е тема на нашия коментар днес. Ще ви покажем и какво се очаква от изборите в Израел. Най-напред поглед към Брюксел. Отношенията с Русия са в дневния ред на срещата на министрите на външните работи от НАТО. Те заседават днес и утре. За пръв път към тях се присъединява и новият американски държавен секретар Антони Блинкен. По време на посещението си той ще има срещи с представители на Европейския съюз. Сега напрягата ни линия от щаб-квартирата на НАТО е Десислава Апостолова. Привет, Деси! Очевидно е, че трансатлантическото сътрудничество е във възход. Какво включва амбициозния дневен ред на министрите? Добър ден от Брюксел, Йони. Да, така е. Блинкен дойде тук с препотвърждаване на добрите трансатлантически връзки, които по време на периода на Доналд Тръмп, както знаеш, не бяха чак толкова добри. Това бяха и първите му думи, когато той пристигна тази сутрин тук в Брюксел, че идва за да потвърди ангажимента на Съединените американски щати към НАТО и да даде ново начало на отношенията. Много са въпросите, които съюзниците ще обсъждат днес и утре. Един от тях, може би най-големият, свързан с НАТО, е този за изтеглянето на пакта от Афганистан. Не се очаква окончателно решение по този въпрос, но външните министри ще го обсъждат. Те ще обсъждат също така и новите заплахи, свързани с отношенията с Китай, отношенията с Русия, а също така, разбира се, пандемията от COVID, киберзаплахите и много други теми. Вижте какво каза Столтенберг тази сутрин. Приветствам решението на администрацията на Байден да засили международното сътрудничество и в частност това с НАТО. Изправени сме пред огромни международни предизвикателства, дестабилизиращите действия на Русия, терористичната заплаха, кибератаките, ядрената заплаха и възхода на Китай, а също и климатичните промени. Нито една държава и нито един континент не могат да си справят пред тези предизвикателства сами. Отношенията между Запада и Русия са в най-ниската си точка от години. Какво послание отправиха министрите към Москва? Точно така, очаква се темата Русия да бъде утре в дневния ред, така че посланията ще чуем утре, но още днес Блинкен на няколко пъти спомена Русия и нейното, по думите му, агресивно поведение. В тази връзка той говори и за бъдещата си среща с германския външен министър Хайко Маас, с когото иска да обсъди, разбира се, проекта Северен поток, който е ябълката на раздора пък между Германия и Съединените американски щати. Вашингтон, както знаете, е против този проект и смята, че по този начин Европейският съюз ще бъде в силна зависимост от Русия. Чуйте какво каза още той по темата. Президентът Байден беше много ясен, казвайки, че вярва, че газопровода е лоша идея, лоша за Европа, лоша за Съединените щати. В крайна сметка това противоречи на целите на Европейския съюз за енергийна сигурност. Има потенциал да подкопае интересите на Украйна, Полша и редица други близки партньори и съюзници. Вчера генералният секретар на НАТО ясно даде да се разбере, че Алиансът следи шпионския скандал у нас. Дали темата ще влезе и в дневния ред на срещата? Точно така, както казах, утре ще бъде обсъждана темата Русия. Предполагам, че със сигурност и българският шпионски скандал ще бъде обсъждан, предвид и последните от днес размяна на реплики между София и Москва. А самият Столтенберг вчера ясно изрази подкрепата си за София и отново подчерта, че Русия опитва да се меси в демократичните процеси на държавите от НАТО. Може би друга важна тема на тази среща на министрите е също така и организирането на бъдещата среща на върха тук в Брюксел, която ще бъде вероятно през пролета на лидерите на страните от пакта. Очаква се тогава пък в Европа тук да пристигне и самият американски президент Джо Байден. Деси, аз ти благодаря за коментара. Ще следим срещата и утре.
Русия си запазва правото на реципрочни мерки в отговор на изгонването на двама руски дипломати от България. Това се казва в официално изявление на Мария Захарова, говорител на Руското външно министерство. Захарова говори за шпиономания и лов на вещици, които, според нея, са свързани с предстоящите у нас избори. А в София министър-председателят Бойко Борисов се срещна с руския посланник Елеонора Митрофанова по повод началото на нейния мандат. Премиерът Борисов изтъкна, че България държи да има открит и взаимно изгоден диалог с Руската федерация, при който страната ни се води от своите национални интереси и от евроатлантическите приоритети. Вижте сега другите важни новини от днешния ден. Германия удължава мерките срещу разпространението на заразата до 18 април. След маратонски преговори между канцлер Ангела Меркел и лидерите на 16-те федерални провинции, беше взето решение за безпрецедентно строг режим по Великден. В дните между 1 и 5 април в Германия се въвежда пълно затваряне, което този път ще важи дори за хранителните магазини, с изключение на 3 април. Забраняват се събиранията на открити и закрити обществени места. Църковните служби ще бъдат без посетители и ще се излъчват онлайн. Германците могат свободно да пътуват из страната, но хотелите нямат право да посрещат гости. 10 души, сред които полицаи, бяха убити при стрелба в супермаркет в американския щат Колорадо. Предполагаемият извършител е задържан и е ранен. Убитият полицай е 51-годишният Ерик Тали, който пръв се отзовал на сигнала. Атаката е извършена около 15 часа местно време в град Боулдър на 45 км северо-западно от Денвър. Американски медии съобщават, че стрелецът е бил въоръжен с полуавтоматична пушка, която е много разпространена в Съединените щати и често е използвана при подобни стрелби. За сега не се съобщават повече подробности. Не са известни и мотивите за нападението. Това е втори случай за последната седмица, след като в Атланта бяха застреляни 8 души, включително 6 жени от азиатски произход. Стотици поклонници се събраха в района на северния индийски град Матура, за да отбележат началото на фестивала Холи, въпреки че страната отчете 40 175 новозаразени за един ден. Холи е празник на цветовете, свързан с настъпването на пролетта, извечната любов между Бог Кришна и красивата Радха. Празнуващи от цяла Индия си разменяха сладки, танцуваха и пяха в храмовете, пренебрегвайки маските и социалната дистанция. В Матура Холи се празнува почти 10 дни. Позитивни новини и в отношенията на Европейския съюз с Турция, това отчетоха външните министри на общността. На дневен ред сега е споразумението за бежанците, чието 5-годишен срок изтича. Очаква се това да е една от темите на лидерската среща на върха, която ще се проведе онлайн в идващите дни. За коментар на скайп линията ни е журналистът Мариан Карагьозов, който отдавна следи политиката в южната ни съседка. Здравейте! Здравейте! Какви условия поставя Турция и какво иска Европа, за да се продължи споразумението за бежанците? Ние в момента се намираме в петата година от сключването на това споразумение. До момента бяха изплатени около 4 милиарда евро от обещаните 6. Споразумението предвиждаше в рамките на 6 години да бъдат изплатени тези 6 милиарда евро. Турция настоява за разширяване на споразумението и по отношение на митническия съюз, и по отношение на визовата либерализация, т.е. турските граждани да пътуват без визи в Европа. Също така Анкара смята, че голяма част от парите трябва да се използват и за проекти в Северна Сирия, където живеят част от сирийските бежанци. За момента обаче европейската позиция не е благосклонна по отношение последното искане. Що се отнася до визовата либерализация и митническия съюз, трябва държавите членки да дадат мандат на Европейската комисия да предоговаря митническия съюз между Анкара и Брюксел, който действа от 96-та година насам. Някои държави членки знаем, че имат резерви към подобен ход. А пък по отношение на визовата либерализация, Турция все още не е изпълнила последните няколко условия, които бяха поставени, а именно промени в антитерористичното законодателство,
което знаем, че в Турция е доста сурово. Според вас, какъв е времевия хоризонт за реални промени в тези две много важни ключови въпроса, които стоят между Турция и Европейския съюз? Кога може да стане това? За момента изглежда, че Турция ще се въздържа от по-нататъчни провокационни действия в източното Средиземноморие, в замяна на което пък ще бъде продължено действието на това на сътрудничество по отношение на бежанците. Интересно е, че германският бизнес издание Handelsblatt написа, че в момента текат преговори между Армино Ашет от ХДС и вице-президента на Турция Фуат Октай, които се провеждат онлайн по отношение споразуменията за бежанците. Във връзка с митническия съюз, тъй като отношенията на Турция с Гърция, с Кипър, с Франция са сравнително оттегнати, не можем вероятно да очакваме в скоро време някакъв сериозен пробив в това направление. Визовата реализация също остава под въпрос. Така или иначе, в отношенията на Турция с Европейския съюз има очевидно затопляне. Смятате ли, че то ще е трайно и доколко е предизвикано от промените в Белия дом и подновеният интерес на Съединените щати към региона на Близкия изток? Вчера беше представен документа, който ще бъде обсъждан от европейските външни министри, т.е. черновата на документа по отношение на Турция. Там тона е доста балансиран, но има няколко големи въпросителни, т.е. крачките, които Европейския съюз прави към Турция, се поставят под условие дали от своя страна направените ходове от Турция ще бъдат трайни, дали става въпрос за едно трайно затопляне на отношенията или за нещо временно. И също така Европейския съюз акцентира, че може да предостави, образно казано, моркови, но също така съществува и риска от едни гъвкави, постепенно налагани санкции. А дали тази протегната ръка на Турция към Европейския съюз се дължи на политическата ситуация в самата Турция? Чувства ли се стабилен президентът Ердоган? Вчера, например, съобщихме за спад на турската лира на финансовите пазари. Спада беше резултат от отстраняването на директора на Централната банка, който прекара на този пост едва 5 месеца. Днес Махир Юнал, заместник-председател на партията на справедливостта и развитието на управляващата партия в Турция на президент Ердоган, пред турската НТВ заговори за възможна промяна на кабинета. Въпреки това, президент Ердоган е доминиращата политическа фигура в Турция, но икономическите проблеми пред страната са сериозни. Турция похарчи много-много солидни валутни резерви, за да поддържа валутния курс на лирата в последните години. И въпреки тези изхарчени десетки милиарди долари, виждаме, че в инфлацията, в валутния курс има сериозни проблеми. Кредитните дефолт слапове на Турция се търгуват на много високи нива, което означава, че инвеститорите не са сигурни в дългосрочните перспективи пред турската икономика. В този смисъл президент Ердоган се нуждае от сътрудничество, от засилване на сътрудничеството с Европейския съюз, тъй като Европа е един от най-големите пазари за турски стоки, основен инвеститор, търговски партньор, източник на чуждестранна валута. Съвсем накратко да ви попитам, дали Турция има проблем в политически план с самите бежанци, защото прочетох, че 60% от сирийците бежанци в Турция всъщност не искат да се връщат обратно от дома, искат да останат в Турция. Последните проучвания сочат точно това, че въпреки проблемите след действително 10 години в живота в Турция, тях устроили живота си там. Обществото също е мюсюлманско, което оказва някакво значение, ако трябва да се сравнява с Западна Европа.
голяма част от сирийските бежанци ще останат в Турция. Трудно е да се очаква, че те ще се върнат в родината си. Благодаря ви. Благодаря ви. Ще следим темата и по-нататък. В Израел днес има парламентарни избори. Те се считат за референдум за управлението на премиера Бенямин Нетаняху, който успя да проведе една от най-успешните вакцинационни кампании в света. Очаква се неговата дясна партия Ликуд да победи с малка преднина, така че съставането на управляваща коалиция ще е трудно. Гласуването продължава до 22 часа българско време. Емилия Запартова разказва още. Това са четвъртите предсрочни избори в Израел за 2 години. Управляващата коалиция се разпадна през декември. Вотът е на фона на пандемия и на процес за корупция срещу министър-председателя, който ще бъде подновен след 2 седмици. Бенямин Нетаняху се надява успешната му вакцинационна кампания да му спечели още един мандат. 71-годишният политик е на власт от 2009-та. Решението на Нетаняху да фокусира кампанията си върху вакцинацията беше брилянтно. Преди година израелците бяха недоволни от начина, по който той се справяше с кризата. Преди няколко седмици 60% смятаха, че той се е провалил с COVID-кризата. Няколко дни преди изборите процентите на недоволните са спаднали до 40%. Израел взе всички мерки, за да осигури правото на глас. Специални палатки са издигнати за избирателите в карантина. За болните от COVID работят 409 избирателни секции. За първи път на летище Бен-Гурион са отворени 4 избирателни секции. Така завръщащите се от дома израелци ще могат да гласуват преди да излязат в 2-седмична карантина. След последните избори през март 2020, Израел премина през 3 затварения в опит да се овладее заразата. В момента над половината от населението е получило 1 доза ваксина. Проучванията прогнозират изключително оспорвани избори, което може отново да доведе до патова ситуация. Очаква се партията на Нетаняху Ликуд да спечели най-много места, но не и необходимите 61, за да има мнозинство. Така ще и се наложи да търси подкрепата на други формации. Основен противник на Нетаняху е харизматичният Яир Лапид, бивша звезда на израелската телевизия, водач на центристка партия. Проучване и дава 18 депутатски кресла срещу 32 за Ликуд. Опонентите на премиера като цяло вероятно ще имат по-добри резултати, но според анализаторите различията между тях са толкова големи, че дори и да спечелят 61 места, партиите няма да могат да сформират правителство. На въпрос на 13-ти канал на израелската телевизия какви ще са резултатите от днешните избори, 40% от запитаните отговарят, че Нетаняху ще формира нова коалиция, 38% считат, че ще има нови повторни избори. Министъра на външните работи Екатерина Захариева извика на среща Владимир Кръстевски, временно управляващ посолството на Република Северна Македония у нас. Повод за разговора са зачестилите прояви на език на омразата в Северна Македония от нейни официални представители спрямо граждани на страната с българско самосъзнание или симпатии към България. Беше изразено недоумение и разочарование от негативната кампания в Северна Македония срещу представителя на Скопие в музикалния конкурс Евровизия 2021. На срещата стана ясно, че България ще продължи да полага усилия в съответствие с принципите на международното право, за да защитава правата на българските граждани и на хората, които декларират българска идентичност навсякъде по света. Това беше всичко за днес. Останете с България в 60 минути. Довиждане!